След успеха си у дома на Добруджа, Спартак с 3 точки преднина спрямо втория в класирането Септември, но и цели 8 спрямо третия в таблицата Марек Дупница. Започваме разговора с наставника на Соколите, най-вече с поздравления, господин Кирилов. Изправихте се срещу единствения отбор, който в последните 5 кръга бе в по-добра форма от вашата. Как успяхте да надделеете над него? Благодаря първо за пожеланията. Ми успяхме първото по време с агресия и с висока преса и с голямо желание. Успяхме да вкараме 2 гола. Имахме още ситуации и по времето беше изцяло в наша полза. За съжаление, второто по време трябва да признаем, че беше по време на Добруджа и ни надиграха, имаха ситуации, вкараха 1 гол. Радвам се, но в крайна сметка, че успяхме да победим. Участвал сте в много дербита и на много по-високи фронтове като футболиста. Съдейки през опита ви, сред най-важните неща ли бе днес за Спартак Варна да използва първите си възможности, както и направихте, защото се изправихте срещу тим, който бе допуснал само 1 гол в последните си 5 мачата. Очевидно нямаше да допуска толкова много грешки. Да, моето желание беше през целите 90 минути да играем така, както играхме първото по време. За съжаление, колкото и да си говорим на полувремето, че въпреки, че водим 2-0, трябва да продължим да полагаме поне толкова усилия, колкото полагахме първото поне, дори повече усилия да се опитаме да вкараме трети и четвърти гол. Но явно така подсъзнателно се прибрахме, не искахме това да се случи, прибрахме се. Отбора на Добруджа почна да влага много повече усилия от нас и второто по време беше, наистина трябва да признаем, беше изцяло в тяхна полза. Няколко думи за централните нападатели. Та посмути ли вашата отбрана присъствието на Преслав Йорданов през втората част и въобще останахте ли изненадан от това, че един от голмайсторите във втора лига не стартира срещу вас днес? Да, аз лично бях изненадан, но идеята беше ясна. Да играят с бързи нападатели, да разчитат на контратаки, на преход в атака. Радвам се, че първото по време тази идея тяхна не се осъществи, но ние пък това, което бяхме решили с висока преса да ги пречупим и да вкараме голове, се получи перфектно. Страхотна игра от вашия централен нападател Ахмед Ахмедов, който отбеляза още 2 попадения. Вероятно трудно можете да бъдете още по-взискателен към него в кръга на шегата, ако има нещо, което може да подобри, вероятно са завършващите удари с десния крак, тъй като видяхме, че градата го раздели от хеттрика днес. Ами не, той да продължава по същия начин с левия крак да си вкарва голове, няма претенции към десния му крак. И финален въпрос. Във Варна е много лесно да се усети полъха на Черно море. Конкретно тук обаче в дома на Соколите започвате ли вече да усещате полъха на ФБТ Лига, на елитния футбол? Имам още 6 матча, които ще са изключително тежки и не трябва за секунда да си помислиме, че в тези 6 матча не трябва да влагаме усилия, че те по презумпции, по подразбиране ще бъдат спечелени от нашия отбор. Напротив, сега трябва сме амбицирани да вложим много повече усилия, да продължаваме да мислим за всяка седмица, за всеки предстоящ матч, за да може да вземем максималното до края. Благодарност и успех. И аз благодаря. Без излишна еуфория у Рос